Dai. Kepu tu dám, jo. A skepu, čekaj, čekaj, nace, nace, nace. Čekaj, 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 čekaj. Sí. Ha? Já se na pozi, ne? Basu já nekvosta. Kde udarí tam? Na pede, tam. Já to ujem. Ама аз ги гледам как си идват отдолу нагоре, се движат си. А дай да е такова. Та е прашка да фали малко бела. Не ти трябва. Мислиш ли? И дек съм го купнал. Не е пустата, нали? Не. А иначе га свали. Колко? Голям е? Е, обаве, как? Абе, голям е.